Бракът е отборна игра. И ако погледнем структурата на най-добрите отбори на всички времена, тя изглежда така. Те имат обща мисия, общи ценности и общ начин на живот. Изненадващото обаче в случая е, че брака има абсолютно същата конструкция. И много малко хора го разбират. Ако нашето семейство няма обща цел, примерно искаме да си купим къща на село. Това е една обща цел. Тоест, ние имаме посока, в която да вървим. А като нямаме обща посока, ние започваме да си измисляме проблеми и да си правим скандали за битовизми. Общи ценности означава да вярвам в едни и същи неща. Ако аз и мъжът ми, например, искаме да имаме щастливо и сплотено семейство, тогава си обещаваме, че ще сме прозрачни, ще си бъдем верни и сме се съгласили, че ще имаме едни и същи ценности, за да го постигнем. И общ начин на живот значи, че по някакъв начин ние създаваме ритъма. Много хора имат само любовта си един към друг като нещо общо. Те нямат никакви хобита или неща, които да правят заедно извън връзката си. Дали ще го погледнеш този човек и ще си кажеш: дали бих била най-добър приятел с този човек? Имаме ли общи интереси, хобита, които бихме могли да споделим заедно извън "О, много те обичам, ти си много прекрасен"? И сега моят въпрос към вас е: вашето семейство има ли обща цел? И ако имате, споделете я, за да може и други хора да препишат от вас. Може да си помагаме едни на други, защото е много трудно човек да измисли нещото, ако цял живот е живял по съвсем различен начин.